Кратък обзор на новите лехички. Тук отпред има цветенца с малък примес на няколко домата, останали за късни. Другата част са най-късните неща, които сме садили. Третата са пак пиперчета по-на слънце. Доматките тук по-на ляво, където е по-сянка. В момента имаме нацъфтели тополи, липа. Разкошно мирише. Пълно е с пчелички. Тук съм насадила и трябва да плева целина. Две броколи. Вече береме червени доматки. Три откъснахме. Съжалявам, не ги снимах. Вече са изядени. Бързо върви. Тепърва ще чакаме по-голямата реколта. Тези са едни от последните. Вървиме по ред на номерата. Тагетис. Турта между растенията. Тук са тиквички, 4 вида. Там е краставици и царевица. Те се обичат. Царевица и фасул също се обичат. Краставичките тук. Много краставици тази година. Благодат. Наслагахме вече доста в буркани. Тиквички също много печем. Краставици стържем за фризера. Слагаме в фризера, като ги поседи малко настъргани. И зимата идеален таратор. Ето тук една голяма. Тепърва ще има много. Цвят, растат. А тук са доматите. Ето аз съм 1,76. Те са над мене. Вече съм към 2 метра някой. Ще им скъсам върховете, защото е безмислено. Това чери е разкошно. Толкова много плод и цвят. Имам го на няколко места. Толкова много сортове садих. Брат ми донесе, други хора ми дадоха. Така че изобщо не знам кое какво е. Но е чудесно. Тази година доматките ще ни радват добре, мисля. Дано Бог да ги опази от градушки и други неща, които биха им повлияли зле. Ето. Разкошни. Вижте какъв цвят. Просто ето ми педята. Три педи. Цвят. Три педи. Разкошен. Такова чери не бях садила. Явно е някъде донесено, видяно, хубаво и ми е дадено наистина за да го видя и аз какво е. Така. Тук имам ягода малина мяу-мяу. Цъфтя, да видим. Миналата година хапнахме няколко плодчета. Ще я проверим и тази година. Това за сега.